Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването за вкусни и здравословни рецепти Доброхран. Аз съм Калоян Гичев и отново имам една бърза и много вкусна рецепта. Чудех се как да я нарека, защото докарва на кьопо, обаче прилича на лютеница и така че може да кръстиме кьопова лютеница. За тази кьопова лютеница ще ни трябва суров белен слънчоглед, накиснати във вода сушени червени чушки и сушени домати. В случая 2 чушки и 2, 4, 6, 7 домата. 2 склитки чесън, малко бирена мая и не знам дали много ще ни трябва това, но съм взел една чаша зелев сок, разреден с вода. Всичко се прави с блендер, като в началото смиваме слънчогледа. Готово. Слънчогледа е смлян и сега следва да добавя накиснатите чушки и домати, чесъна, бирената мая. Сега, ако не сме в сезона на зелевия сок, тогава най-вероятно няма да сме в сезона на сушените чушки и сушените домати. Но, ако все пак имаме сушени чушки и сушени домати, а нямаме зелев сок, може да да направим кьоповата лютеница с вода и лимонов сок или само с вода. Ето, за сега добавям малко, пък да видим дали ще трябва още. И сега блендирам. Да, ще трябва още малко течност. Да ви кажа, много ми е любим този уред буталото на блендера, защото може да доста по-гъсти неща да се блендират, тъй като с него натискаме. Изобщо това е много, много хубаво изобретение и разбира се, то така е направено, че не достига до ножа, капака е гумен, това пък помага като натискаме силно да не се удря тук. Изобщо добре са го измислили. Така. И сега в сладки приказки лютеницата е готова. Ще я опитам. Вчера я опитах за пръв път и беше толкова хубава, че си казвам веднага, трябва да се заснеме. Ето вижте, то е едно така. Консистенцията е гладка заради сушените чушки. Много интересно. Много. Много е хубава. Направете си я. Надявам се рецептата да ви била интересна и вярвам, че като си направите тази намазкова, разядкова, кьопова лютеница, ще се зарадвате и ще зарадвате милиони ваши клетки. Всичко най-добро и до нови срещи!